Здравейте, фенове на YouTube! Днес ще играем Барселона и Реал Мадрид. На аматюр сме и искам да се забавлявам просто. Сега Меси, възможност да вкара Меси, да. В втората минута още Лионел Меси бележи страхотен гол. С джойстика сме, да кажа. И се извинявам, защото не снимах толкова, не снимах клипа, защото имах ограничен достъп до компютъра. Но да се върнем към матча. Бензема сега. Иньеста отне. Серхио Бускетс. Отново Иньеста. Суарес сега. Може ли да отвоят предината си? Не. Касиес. Добра намеса. Сега Бензема. Леле, каква кучиня стана. Родригес, Суарес, Меси, загуби и смисъл, въобще не стигна до топката Меси. Карвахал, Гарет Бел финтира тук. Жорди Алба обаче, да, успява да измъкна топката. Карвахал обаче се държи отново Бел. Двамата са, комбина ми се струва. Не лошо изчистване на Иньеста, което може да доведе за опасност за вратата на Барселона, която сега е Гарет Бел. Неймар тук, леле! Каква атака! Неймар! Пас към Меси! Меси, удара на Меси! Касие спаси! Страхотно Касие си, това е корнер. Меси! Там е Пике! Удара Пике! 2-0. 18-та минута. Жерар Пике бележи втори гол във вратата на Реал Мадрид. Родригес. Кедрия. Отново Родригес. Пас към Бензема. Пике за малко отне. Лея, какво щеше да направи Пике? Това е съвършена глупост. И сега Меси. Меси! Какъв фит, Меси! Удари Неймар! Бележи в 22-та минута след грешка на Касиас. Ето виждате, Меси тръгна да финтира вратата, обаче за малко да успее Касиас и би Неймар напредна. Врата не представляваше никаква опасност. Тони Крос, Родригес, продължава, сега Шави му отне. Неймар с топката. Суарес. Фит! Не успя да го направи. И сега Марсело. Пас към Кедрия, обаче Меси успя да вземе. Избутаха го. И има засада или фаул, не знам точно засада. Сега пак Бензема. Дани Алвеш. Каква грешка тук можеше да доведе неприятности на Левър сега. Леле, каква атака. Суарес, няма нарушение. Суарес. Не успя. Марсело. Сами Кедира. Бензема тук Бензема. Меси сега. Меси, браво на Меси. Центриране, какво центриране и какъв леточен удар на Шави. 37 минута, 3-0 в полза на Барселона. Головете са на Меси, Неймар и отново Неймар, мисля, не съм сигурен. Втория гол, кой го вкара. Сега отново Меси, фит на Меси, няма как да не, той падна, подхлъзна се и затова не успя да вкара. Иначе фитът му беше доста от висока класа. Сега Тони Крос губи от Дани Алвеш. Не подава, решава да лъжи Тони Крос и Марсело. Успява обаче.
Родригес, Неймар 4-0. 45-та минута. Неймар Джуниор бележи гол в вратата на Реал Мадрид за 4-0. Сега Карвахал, Неймар отне края на първото полувреме. Виждаме. Ето е втората част. Бензема, Тони Крос, Родригес се оправяше, обаче успя да вземе. Неймар Джуниор, пробива Неймар. Удар на Неймар, обаче Касияс се хвърли. Тук сега е стопката Иньеста, Меси, да видим какво ще измислим. Меси, дава назад, удар на Меси и спасяване отново на Касияс. Родригес, Бензема, леле, паска, Хамес Родригес, тема е нарушение тук срещу Родригес, Бензема, не успя точно да намери вратата. Меси хубаво се обърна как така излъга Марсело. Меси няма ли дуспа? При всички претендират, обаче не. Така не е обсъдено от 57-та минута на матча. Кедрия, Бензема, Тони Крос, Роналдо, Бензема, може би, да, двойно с Роналдо. Пас към Тони Крос, обаче внимаваха там защитниците на Барселона и сега възможно за Меси. Леле, удар на Меси, десен крак. Не успя и Суарес се възползва от... може би Меси тук му подари гола направо, абсолютно, както и на Неймар му подари. На празна врата и тук сега и Суарес пак на празна врата. А на Меси никой не подарява. Родригес, Бензема, Серхио Бюскетс продължава. Да видим какво ще измисли Бюскетс. Пас, Меси, удар с десенка. Меси се опита, държи се за главата, не може да повярва. Касиес силно напред. Суарес, удар на Суарес, право в ръцете на Касияс. 70-та минута на матча, 5-0. Сега Кедрия, хубави финтове. Тони Крос пробива, финтира, двама, падна единия даже, обаче го спряха все пак. Меси залъга Серхио Рамос, Меси, Касияс гледа какъв финт на Меси. И отново подарява топката на Неймар, обаче Неймар този път не успя да се възползва от този безценен подарък от Меси, бих казал. Роналдо. Бензема сега, отново Роналдо, двойно с Роналдо. Роналдо към Тони Крос, не успя. Взе топката Масчерано и сега контратака за Барселона. Лионел Меси. Продължава Меси, фит на Меси, не успя обаче да излъже Касияс. И сега топката е Карвахал, Родригес, Кедрия. Какво се случва? Гарет Бел. Отново Родригес. Суарес сега. Удар на Суарес. И отново сега. И това е края на матча.